Нова телевизия и Евроком представят Алехандро Малдонадо. Освалдо Риос. Родолфо де Анде. И Едгардо Гаскон в пуерториканския сериен телевизионен филм Три съдби. Участват още Луми Кавасос, Карида Травело, Ирма Инфанте, Луси Боскани, Мерседес Сикардо, Анхела Мейер, Анхелика Солер и други. Este amor que trepó a un helado glaciar y vivió entre sus cielos volverá a resurgir otra vez con más fuerza si cabe que ayer. Se forjó en el dolor y esta clase de amor nunca Regisseur tiene final. Ibrahim Guerra. No se deja acabar. 34-ти епизод. Добре, но защо бременността ми да бъде проблем, Игнасио? Габриела, успокой се, моля те, и слушай ме спокойно, ако обичаш. Да, Игнасио, извини ме, моля те, прощавай. Защото прокурорът захвана въпроса за морала ти. И с каква цел? С цел да засили аргументите си и да те представи като безкрупулна жена, като едно чудовище, което трябва да бъде затворено зад решетките за цял живот. Не се учудвай, ако дори отношенията ти с Хуан Карлос Мендоса излязат на бял свят. Не. Не смятам, че Хуан Карлос е способен. Всъщност вече трябва да очаквам всичко. Всичко. Виж, Габриела, прокурорът ще се позове на това така наречено досие, с което Рехина се е здобила в Лос-Анджелес. Той ще настоява, че ти си лека жена, която се отдава от мъж на мъж, докато в същото време има връзка с Даниел Корона. Но аз не се отдавам от мъж на мъж, нито пък имам връзка с Даниел Корона. Ти знаеш чудесно това. Аз прекрасно знае това, Габриела. Това обаче няма да те спаси. Ще се отърва, ако успее да убедя съда, че всичко това не е вярно. Пък и тази бременност, Габриела, която вече се забелязва и която повече не можеш да криеш. Дори тя е обвинение срещу теб. Разбираш ли? Дори и това е обвинение. Но аз какво да правя, Игнасио? Какво мога да направя? Да кажеш, че чакаш дете от Даниел Корона. Да изрека една лъжа. Значи, за да се спаси, ще трябва да излъжа. Би могла да кажеш истината, но тогава ще стане по-лошо. Ще бъде призован Хуан Карлос да свидетелства и Господ знае какво ще каже. Той е от другата страна на бариерата, Габриел. Не го забрави. Но това е абсурд. Абсурдно е, че съдът би могъл да ми повярва само ако го излъжа. Така стоят нещата в момента. Добре, а ако кажеш, че това дете си е мое и че абсолютно никой друг няма право да пита кой е бащата? Защото всъщност съдът се е събрал, за да изясни други неща. Ще стане още по-лошо, Габриела, още по-лошо. Ще започнат въпросите. Кой ли е бащата на детето, което чака Габриела Дуран? Познай и ще спечелиш. Не мога да повярвам. Нима и това ще стане? Дори и това, Габриела. Ти се превърна в новина. В новина, която се продава, защото твоят случай е твърде сензационен, твърде краен, твърде жесток. Виж, Габриела. Аз и Даниел говорихме много по този въпрос и той е готов да признае детето, да му даде име и дори да се ожени за теб, ако ти си съгласна. Вече разбирам, че животът ми ще следва пътя на майка ми. Да излъжа съда, че детето ми е от Даниел, да излъжа Даниел, че съм влюбена в него, което всъщност не е вярно.
Към него изпитвам огромна нежност, благодарност, възхищение, признателност и изобщо всичко, което ти хрумне, но не и любов. Не и онази любов, която кара жената да се отдаде на един мъж и да иска да бъде негова, и то за цял живот. Не изпитвам такава любов, Игнасио. Съжалявам и много ме боли за това. Наистина ме боли, защото вината не е моя. Човек не управлява чувствата си. Какво да направя? Даниел е готов да признае детето и да му даде фамилията си, дори и без да се омъжиш за него. Нима е готов да стигне и до там? И за това ли сте говорили? Ако не го бяхме разисквали, Габриела, нямаше да има право да ти го кажа. Просто нямаше да го кажа. Това е голяма, прекалено голяма жертва. Наистина твърде голяма. Вече не мога да си представя ясно нещата, Игнасио. Много съм объркана, наистина много. Моля те, остави ме да го обмисля спокойно. Да, да, разбира се. Не става дума за решение, което трябва да вземеш незабавно. Но и не бива да се бавиш много. А когато го вземеш, Габриела, не мисли само за себе си. Мисли и за детето си. И за това, което ще бъде по-добре за него. Разбрали? Виж, Марсела, трябва да бъда напълно откровен с теб. Напълно откровен. В противен случай никога не бих си го простил. Направи го тогава. Когато Габриела ми каза, че ще има дете, аз си отговорих, че това не ме засяга. И дори изкрещях грубо, защо не си потърси правата при истинския му баща, при онзи послушник Даниел Корона. И тогава? Наистина, Даниел Корона би трябвало да е бащата на това дете. Би трябвало, разбираш ли? Но има вероятност да съм и аз. О, моля те, Хуан Карлос. Добре да, Марсела, добре. Но има известна вероятност, макар и една на 100 000, ако искаш. Но тогава как да нямам огризения? Как да не изпитвам това страдание, което ме преследва от деня, когато Габриела ми каза, че ще има дете? Сега вече разбирам всичко. Равнодушието ти към мен, спокойствието ти, отчуждението ти. Мислех, че е заради филма, Хуан Карлос. Но сега знам истинската причина. Това ли е действителният проблем помежду ни? Не, отношението ми към филма беше глупава мъжка реакция. Това е всичко. Това е нормална човешка реакция, нали? Месеро, донеси ми едно двойно уиски, ако обичаш. Да, господине. Скъпи мой, любими, защо не ме оставиш да ти помогна? Да ти помогна да изясниш мислите си, съмненията си, угризенията си. Защо не ме оставиш да го направя? Хуан Карлос, нима се съмняваш, че Габриела Дуран е любовница на Даниел Корона? Не, не, не. Няма съмнение за това. Пък и Габриела ми каза, че ще бъде много горда, ако този тип е баща на детето й, а не негодник. Като мен. Виждаш ли, скъпи? Какви още доказателства са те нужни, Хуан Карлос, след като тя самата ти го е казала? Нима продължаваш да се съмняваш, че Даниел Корона е нейният любовник от Лос Анджелес? След като още когато той дойде в Сан-Хуан, те веднага се свързаха и заживяха заедно в Палмас Дел Мар. Не. Тя е негова жена, а той нейн мъж.
Независимо дали са женени или не. Сега това няма значение, Хуан Карлос. Важното е, че те живеят заедно. И че той се държи като нейн съпруг. Отиде да доведе майка от Мексико. Плати и гаранцията. Плаща на адвоката й. Изобщо действа като нейн съпруг. Както един истински съпруг трябва да помага на жена си. Нали? Така е. Тогава защо? Защо ти да си бащата? При положение, че си бил с нея само през един уикенд. И дори и ти да си баща на това дете, съвсем случайно. Абсолютно случайно. При едно на сто или едно на хиляда, както казваш. Защо трябва да поемаш тази отговорност? Защо, Хуан Карлос? Кажи, защо? Тя самата ти е казала, че никой освен нея не е виновен за това. Че е преспала с теб. Хуан Карлос. Че е преспала с теб, след като е имала съпруг, който я издържа и когато тя поне би трябвало да уважава. Искате ли да ви разредя уискито с вода, господине? Не. Предпочитам го чисто. Бих искал да ви помоля и двете за нещо заради Габриела. Вие, Ракел, сте и майка. А ти, Кристина, си и сестра. С изключение на мен, вие сте единствените хора около нея в този толкова труден момент, който тя преживява. Именно вие обичате най-много, а и би трябвало да се чувствате най-обвързани с нея. Защото във вените ви тече една и съща кръв. Така че ви моля, много ви моля да се сдобрите и да прекратите спора помежду си, какъвто и да е поводът за него. Не бива да се забравя, че тази ситуация изисква от всички, които обичаме Габриела, да бъдем съвсем единни помежду си. Възобновява се процесът срещу обвиняемата Габриела Дуран. Има думата господин адвокатът на обвиняемата. Много благодаря, Ваша милост. Дами и господа съдебни заседатели, господин прокурорът започна речта си с думите, че му трепери ръката, когато посочва с обвинителен показалец Габриела Дуран. И аз го разбирам. Ето защо бих искал да помогна и на вас, и на него. Да разберете, че просто показалецът на господин прокурора бе насочен в погрешна посока, сочейки като виновна Габриела Дуран за смъртта на Рамиро Гарсес. Защото за да посочи истинската виновница за това престъпление, а тя също се намира в тази зала, пръстът на господин прокурора трябваше да бъде обърнат в друга посока. Към Рехина Мендоса, господа съдии. Това не е вярно, това е лъжа. Протестирам, господин съдия. Протестът не се приема. Защитникът има право да развие тезата си, без да бъде прекъсван. Но защитата се опитва да отклони вниманието на съдебните заседатели, както и смисъла на този процес. Протестът не се приема. Продължете, господин адвокат. Но ви припомням, че става дума за съдебно дело срещу Габриела Дуран. Не съм забравил това, ваша милост. Но не съм забравил също и причината, поради която се намираме днес всички тук в тази съдебна зала. Пред този съд, в сградата на тази институция. Заради справедливостта и в името на справедливостта. И тъй като смятам, че именно това е подбудата, която ни движи, идеята, която ни ръководи и че
Точно тук справедливостта трябва да бъде над всичко. Защитата ми, господа съдебни заседатели, ще се основава не само на факта, че подзащитната ми е невинна за убийството на Рамиро Гарсес, но и че тя самата е жертва. Жертва на Рехина Мендоса, която не само е убила Рамиро Гарсес, но е съчинила целия заговор срещу Габриела Дуран. Ред. Ред в залата. Ред в залата, или ще наредя да бъде изпразнена. Но какво се въобразява това, адвокатче? Веднъж се осмели да наруши спокойствието в собствения ми кабинет, а сега се осмелява да ми изобличава пред съда. Искам да зная всичко. Ама наистина всичко за този Игнасио Руис, миналото му. Къде живее семейството му, банковите му сметки, сексуалните му предпочитания. Всичко, Фернандо, всичко, всичко, всичко. Добре, добре. Но сега се успокой, Рехина. Виковете ти сигурно се чуват в целия квартал. Все ми едно дали се чуват. Нека да се чуят от единия до другия край на Сан-Хуан и от единия до другия край на континента. Ти, Марсела, точно ти трябва да засилиш обвинението, което ще направи Антония, че Габриела се опитвала да подправи подписа на Рамиро. Две свидетелски показания са по-силни от едно, нали така? De acuerdo. Нали? Добре, Рехина. И не искам в последния момент да те нападнат огризения или съмнения. Виж какво. Тя го е правила пред теб и те е приканила да участваш в плана й за фалшификация на тези чекове. А ти си се отказала и си се опитала да я разубедиш. Но не си ми казала, защото все пак ти е сестра. Нали така? Кажи. Добре, Рехина. А когато излезе наяве бременността й, ще потвърдиш, че тя ти е признала, че не е сигурна от кого е детето, което чака, защото в последно време е спала с много различни мъже. Това... Това ще го направя с голямо удоволствие. Но мисля, че... Няма какво да мислиш. Рита, искам да зная какво казват черупките тази вечер. Да ги хвърлим заедно, Рехина. Добре. Вече всеки знае какво трябва да прави. Още нещо, Марсела. Къде е Хуан Карлос? Беше много притеснен и помислих, че е по-добре да бъде с приятелите си. Искам го утре сутринта тук. Защото Хуан Карлос ще свидетелства на делото срещу Габриела Дуран. Тя самата избра война и ще си я получи. При това тотална война. Esclavo de tus ojos, juguete de tu amor. No juegue con mis penas ni con mis sentimientos, es lo único que tengo. Usted es mi esperanza, mi única esperanza, comprenda de una vez. Desespera, me mata, me enloquece, y hasta la vida llega por vencer el miedo de besarla a usted. Много благодаря. Благодаря ти, че ми позволи да пея. Благодаря ти. Какво става? Тръгваш ли си?
Да, да, дойдох само за да се разтоваря малко, нали знаеш. Имах труден ден, но когато човек запее, когато вземе китарата си целия ден, потъва в небитието. Я ми обясни нещо. За кого пееше? За Габриела или за Марсела? Пеех за голямата си любов, Фреди. За голямата си любов. Внимавай като караш. Добре, добре. Добре. Госпожици, оставям ви в добри ръце. Добър вечер, Хуан Карлос. Трябва да ви поздравя. Изобщо не знаех, че пеете толкова добре. Спомняте ли си за мен? Да. Ако ти си журналистът, който задаваше въпроси на Марсела в деня на представянето на колекцията Екзотик, доста нахални въпроси. Именно аз бях, знаеш ли, имам нов въпрос, но този път той е към теб и е също толкова нахален. Защо не беше днес следобед на делото на Габриела Дуран? Виж, приятелю, теб, какво те засяга това? По дяволите, прав си, не ми пука. Има обаче нещо, което ме интересува и бих искал да ми го кажеш. Кой според теб е убил Рамиро Гарсес? Габриела Дуран или майка ти? Госпожа Рехина Мендоса. Спокойно. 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 Чуваш ли? Ще ми платиш ти. И тогава Игнас си обяснил на Габриела, че съм готов да призная детето и да му дам името си. Дори и в момента да не иска да се омъжи за мен. Това е чудесно от твоя страна. И какво е отговорила Габриела? Че има нужда от известно време, за да помисли. Е, поне не е отказала. Кристина? Защо не ми помогнеш с нея? Но аз през цялото време се опитвам да правя това. Виж какво, тя се съобразява много с теб. Да, така е. Но не ме дръжте за ръцете. Защо? Защото може да се изтълкува зле. Но ти си ми като сестра, Кристина. Да, за теб е така. Но за хората аз бих могла да бъда... Ами, жена? Кристина? Кристина? Да. Ще ми помогнеш ли? Говоря сериозно. Ще ми помогнеш ли? Да. Не мога да живея без теб. Наистина имам нужда от теб. Само за тази нощ ли? Не само за тази нощ, любов моя. А за винаги. За цял живот. Този въпрос с детето е нещо, което засяга единствено бащата. Твоя любовник, Даниел Корона. Ти си най-наглия мъж на света. Отвратителен егоист. Истинско нищожество. Тогава защо идваш при мен, а? Отговори ми. Защо? Аз ще отговоря вместо теб. Идваш при мен, защото бащата на това дете, твоя любовник, не иска да го признае. Ето защо. Но
Не се очудвай, ако на процеса излезе наяве връзката ти с Хуан Карлос Мендоса. Ако го призоват да свидетелства, Господ знае какво ще каже. Къде е Кристина? Разговаря навън с Даниел, мама. Разговаря ли? Тя е лицемерка. Опитва да ти отнеме този мъж. Не, мамо, грешиш за Кристина. Казвам ти, че тя е влюбена в Даниел. Но откъде ти хрумват подобни неща? Дъще, просто го виждам със собствените си очи. Ела, майко, хайде седни тук. Седни и нека поговорим. Не, Габи, няма да ме разубедиш. Макар и да съм била зад стените на затвора, преживяла съм повече от теб, пък и майки ти имат седмо чувство. Но допреди 3 месеца Кристина е била затворена в манастир, мамо. Какво общо има това? Хората се влюбват дори вътре в манастира. Виж, мамо, тя държи на Даниел, както и аз, защото Даниел е много добър, майко. Казвам ти, че е влюбена в Даниел. Тя ли ти го каза? Не, аз си го казах. Предупредих я да не застава между Даниел и теб. Но между Даниел и мен няма нищо. И тъй като няма нищо, то никой не би могъл да застава помежду ни. Между Даниел и теб има много повече, отколкото ти си мислиш. Има надежда за детето ти. Същите думи ми каза и адвокатът ми Игнасио. Но това е съвсем ясно, момичето ми. А ти не искаш да го видиш, защото си сляпа заради онзи човек, който стана причина за нещастието. О, майко, моля те, остави намира татко. Той вече е мъртъв и наистина страда достатъчно. Изплати греховете си. Затова го остави намира, мамо. Стига вече с тази омраза. Не мога да се отърва от омразата, защото тя е в тези бръчки, в тези бели коси. В горчивината, която почти ме задушава. Стига, мамо. Вече започваш да вредиш на здравето си. Габи, изстрадах всички възможни мъки. Повече нито капка не остана във вените ми. Затова ми е мъчно, че детето ти ще расте без баща, както трябваше да израснеш ти самата. Заклевам се в Господа, че ако в момента, когато баща ти ме изостави, без да се интересува от бременността ми, се беше появил в живота ми мъж, като Даниел Корона, щях да се омъжа за него, без да му мисля много. И ти нямаше да живееш като пълно сираче, отгледано от баба ти и дядо ти, които също си имаха проблеми. Баба и дядо бяха много добри с мен, мамо. Да. Въпреки суровия характер на татко, признавам, че направиха каквото можаха. Нещо, което аз не можах да направя с теб. Но ти така и не разбра какво означава да имаш до себе си баща. Бащата е също толкова нужен, Габи, колкото и майката. Дори и жената да не обича този човек, който ще стане баща на детето й. Вече ти казах, момичето ми, че човек се учи да обича. Затова се тревожа толкова, че това добро момче Даниел, което Господ ти го е пратил, ще се умори от твоя отказ и ще се загледа в сестра ти Кристина, която в края на краищата е хубава и мила. Пък и отгоре на всичко е влюбена в него. Добре, мамо, но повече няма да разискваме този въпрос. Съгласна ли си? Не. Ще продължим да разискваме въпроса за Даниел и за детето ти. Какво ще кажеш в край на краищата пред съда? Това, което те посъветва адвокатът, че Даниел е бащата на това бебе. Не зная. Не зная. Искам да го обмисля малко тази нощ, мамо. Адвокатът ти смята, че всеки момент ще направят скандал около бременността ти. Особено след като той се забърка с Рахина Мендоса.
Зная това, мамо. Освен това съм наясно, че нейната контратака ще бъде безмилостна. Извинете, че ви прекъснах, мислех, че вече сте си легнали. Не, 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 влизай, Кристина, не ни прекъсваш, влез. Даниел, отиде ли си в бунгалото? Да. И как се чувства? Уморен е. Само това ли? Мисля, че да. Защо? Защо ми питате? Виж, Кристина, би било добре да поговорим и трите. Кажи ми пред сестра си, какво чувстваш към Даниел Корона? Аз ли? Ракел, моля ви да не говорим повече за това. Просто Габриела не заслужава предателство. Но за Бога, как можете да помислите такова нещо? Бих умряла преди да й причиня зло и да я предам. Стига, стига, Кристи. Успокой се. Плачи, плачи, защото плаче само виновният. Предупредихте, Кристина. И не казвай после, че не си знаела. Нали ти казах, че с мама човек трябва да бъде много търпелив? Бих искала да съм търпелива и разбирам, че след всичко, което е преживяла в затвора, се чувства огорчена, че е станала недоверчива, че иска да те предпази. Но защо е настроена именно срещу мен? Какво съм ми направила? Виж какво, ще поговоря с мама и ще сложа край на този въпрос. На този въпрос, който е лишен от основание. Нали, Кристи? Габи, отново ти повтарям, че няма да те предам, нито ще те нараня по някакъв начин. Зная, Кристи, зная. Почакай ме, сега ще видиш. Мамо? Мамо, моля те. Какво има? Искам да те помоля за нещо. Моля те, остави Кристина на мира. Добре, добре. Ще оставя на мира. Но нека първо тя да остави на мира Даниел Корона. Не бих искала никога да се разделя с теб, Габи. Но ако майка ти продължава така, дори да ми е много мъчно, ще трябва да си ида в манастира. Ако и там не ме искат за всичко станало, не ми остава друг изход, освен да отида при онзи откачен Тони Сегара. О, Хуан Карлос, добър вечер. Влезте. Добър вечер, Антони, благодаря. Майка ми, тук ли е? Да, с госпожа Рита е. Ще ида да й кажа, че сте тук. Да, ако обичате, кажете й, че съм дошъл. С ваше позволение. Да, разбира се. Високомерието, Рехина, е лош съветник. Проблемът е тази вечер с черупките е, че искаш те да ти кажат именно онова, което искаш да чуеш. И именно за това, Рехина, светците не отговарят. Искаш да направляваш съдбата, както командваше съпруга си, сина си. Искам да знае какво ще стане на този процес. Не, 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 Рехина, не. Ти искаш светците да направят така, че процесът да мине както ти отърва. Искаш светците да кажат, че Габриела ще бъде осъдена и че ти самата ще се измъкнеш с високо вдигната глава от обвинението, което ти отправи днес след обед адвокатът. Защото, макар че преди казваше, че се чувстваш сигурна и много силна, си изплашена, Рехина. Но какво става? Защо светците не могат да ми кажат? Може би защото това още не е написано. А онова, което не е написано, може да се промени и никой. Ама никой не би могъл да го предскаже. Но това значи, че има известна вероятност Габриела да бъде оправдана. Аз самата питах за това светците.
Казаха ми, че има възможност. Не ти вярвам. Кълна ти се. Казвам ти също, че този адвокат ще убеди съда, че ти си убила мъжа си. Ти. Че сме го убили всички, нали? Не, не. Че всички сме го планирали. Но че си го убила ти. Какво ще стане, ако Даниел Корона, който има много пари, подкупи тази сестра, която си извадила от деветия кръг на ада, и ако й даде повече пари, отколкото ти си й предложила, и то просто за да каже истината, вместо да лъже? По някои причини, за които ти не знаеш, тази жена няма да ме предаде. По-силни причини от парите ли? А какво ще стане, ако Антония се отърси от паниката си и се отметне? Или съпруга ти, онзи кретен Томас, който обожаваше мъжа ти, я убеди да напусне и остави, например, обвинително писмо срещу теб или срещу всички нас? Кажи. Не, не, Антония не би се осмелила. А какво ще стане, ако на мен ми писне да гледам как бавиш сватбата на Хуан Карлос с дъщеря ми Марсела, вместо да я ускориш? И взема, че разкажа всичко, което стана. Което стана в действителност на самия Хуан Карлос. Няма да ти повярва. Сигурна ли си? Искаш ли да опитаме? Госпожа Рехина? Да. Синът ви, Хуан Карлос, ви чака долу. Кажете му, че сега слизам. Добре. Какво ще кажеш да идем двете? Не. Страх ли те? Виж, Рехина, време е да разбереш, че не си толкова могъща, за колкото се смяташ. Че цялата машина, която си задействала срещу Габриела, е слаба. В основата си, защото се базира на лъжа. Ето защо може би сега седиш върху вулкан. Време е да възобновим договора си. Но разбира се, като изясним добре един въпрос. Рехина. Кой? Че сватбата на Хуан Карлос и дъщеря ми Марсела ще се състои в семейна обстановка. Но не след повече от седмица. Чули добре, Рехина? До една седмица. Виж, Хуан Карлос е ядосан заради един филм, който са предложили на Марсела. Тя каза ли ти за това? Да, каза ми. Сега ще разбереш, че аз давам нещо от себе си в общия ни договор, Рехина. А то е следното. Марсела няма да направи филма. Но Хуан Карлос ще се ожени за нея тази седмица. А? И какво ти каза грингото за ролята ми във филма? Любов моя, каза, че ролята е второстепенна. Нали знаеш, че е прекрасно начало за бъдещо участие в главна роля? О, Алде! Ти ми говориш за Холивуд, така ли? О, Боже Господи! Грингото каза, скъпа, че ролята била за теб, но че разбира се ще използва фигурата ти. Има ли голи сцени? Цели планини, любима. Има една сцена, в която ще трябва да се покажеш гола голеничка при раждане. Нали, разбираш? Това е което ще трябва да покажеш. Алдемаро, мислиш ли дали няма да се съгласи случайно да играе някоя дубльорка вместо мен? Ама ти какво си въобразяваш? Такива отстъпки се правят само на големите звезди. Не вярвам да се съгласят за начинаеща актриса като теб. Моля те, Марсела. А има ли креватни сцени? Има една, Марсела.
Има. Тази сцена е истински връх, скъпа. Представи си, че си в леглото и чакаш да... Алдемаро, не продължавай, моля те, че може да се подслушва телефона. Знае ли човек? Важното е, че ролята е за теб, но трябва да му отговоря тази седмица. Тази седмица? Ох, ай, Хуан Карлос е в голяма криза заради детето на Габриела. Какво? Нищо, нищо. Как така, нищо, момиче, как така? Чух нещо за някакво дете. За детето на сестрата и Габриела Доран ли? О, Алдемаро, не ми обръщай внимание, моля те. Виж какво, защо не направим следното? Да ми дадеш 2-3 дни, за да имам време да убедя Хуан Карлос. Или пък не, хрумна ми нещо по-добро. Ти ще се обадиш на Хуан Карлос и ще му кажеш за ролята ми. Но разбира се, без да споменаваш голите и креватните сцени. Съгласен ли си? Тогава, скъпа, забрави за ролята, защото без голи или креватни сцени ролята просто не може да съществува. Не бъди досаден, драги Алдемаро. Моля те, помогни ми за Хуан Карлос. Виж какво, трябва да участвам в този филм, но без да загубя Хуан Карлос. Гледахте 34-ти епизод на пуерториканския сериен телевизионен филм «Три съдби». Превод – Венета Сиракова. Редактор – Евгения Стайнова. Текста четоха Венета Зюмбюлева, Милена Живкова, Калина Попова, Силвия Русинова, Силви Стоицов, Иван Танев, Васил Бинев.